Момчета, в момента съм вкъщи. Аз като дойде да ми донесе вода. В момента... Не бе, за морална подкрепа, каква вода, какви 5 лева? Добре. В момента дойдоха BTV от София вкъщи при мене. Да, вкъщи при мене ще им давам едно много интересно интервю, което ще може да чуете или вече сте го чули, не знам. Добър ден, госпожици, как сте днес? Здравейте, много добре. Няма да е точно такова, но... Да, ще го чуете или вече сте го чули, не знам. Пишете в коментарите. Сега ще видите кадри. Когато това видео излезе, вие ще видите кадри от това интервю, така че да. Да. Малко се притеснявам, ама не ми е за първи път. Вече ми е за 1000 и кой път, така че не карахме. Аз малко така ги карам такива новините да си пътуват при мене. То до Варна ходиха, сега вече до Пловдив. Разстоянието е по-близко вече. Така че да, сега ще видите кадри. И да, така че BTV ще дойдат на този диван вкъщи в Пловдив при Бети. Айде! Това също може да кажа, от това също покажа. Аз ще ги обува в момента, в който седна, защото се прави. Добре се чувствам, с това, което се случва и с това, което ми е това дена. Добре се чувствам, също така искам да покажа с какво се гордея. Не са само корони. И са супер много купи, медали, разписания може да видите. Искам просто хората да ме запомнят и да ме знаят. Не само като мис България, като личност, като Елизабет. Така че ще правя всичко възможно, зависещо от себе си. Живота ти от тук нататък. Очевидно няма да е мис свят. Няма да е мис свят, но може би вече и не ми трябва това нещо. Аз сега работя по доста проекти. Работя като инфлуенсър, занимавам се с мода. Може би скоро ще видите нещо интересно от мен. Така че със сигурност животът е първо предстои. Моето име в последно време влиза или с много хубаво, или с нещо скандално, някаква критика, някой нещо говори. Честно казано, свикнала съм от сърце го казвам. Винаги да чуя нещо за себе си, да прочета нещо, какво ли не, обаче това е животът. А сега мисля, че е дошъл перфектният момент да си поговорим, да ви разкажа какво се е случвало за тези 2-3 дена, как се чувствам сега, какво ще се случва от тук нататък. Така че нека започнем от 2-3 дена. Всички ми пишат, ми пращат, аз давам интервюта, всички ми пишат, ми пращат статии, новини, какво ли не. Цяла България може да се каже, че така малко ме нападна. Разбира се, знам, че имам вас, които ме подкрепят, ме обичат, които се радват за мен и ще ме обичат дали с корона или без, няма значение, но със сигурност има хора, които наистина смятат, че съм уронвала престижа на конкурса Мис България, че не съм си свършила нещата и така нататък. Хайде да започнем, ще ви разказвам едно по едно. Не искам много да бърборя, ще кажа ясно и накратко, така че просто слушайте. И първото нещо, с което искам да започнем и тук да кажа за всички момичета, които в бъдеще или сега искате да участвате в някакъв конкурс, дали ще е Мис Град или Мис България или Мис Свят, няма значение. Мис България е конкурс за красота, а не за нечи бизнес интерес. Това е на 100%. Аз като се записвах на конкурс, бях сигурна, че красотата е на първо място, красотата, знанията, уменията са на първо място, но в моята случка се оказа малко по-различно. Аз наистина се записах на конкурс, нали, първо Мис Варна и после Мис България, за това да покажа своята красота, своите умения, своята походка, своята грация и така нататък. И мисля, че съм успяла да завоювам и двете титли Мис Варна и Мис България абсолютно заслужено, единогласно, от стотици хора в публиката, от журито, от просто хиляди коментари, които получих след конкурсите и съм и наистина безкрайно благодарна. Със сигурност искам да споделя, че да разбирам, че ми отнемат короната, че ми ползват името по не най-хубавия начин в жълтите медии, изобщо в новините, къде ли не, и да разбирам от жълтите медии, от скриншоти на приятели, че някой ми отнема короната. Това беше наистина супер гадно, защото нито имахме разговор очи в очи, нито нищо. Но каквото се е случило и не може да го променим от тук нататък. Всички задължения, които трябваше да изпълня, съм ги изпълнила на 100%. Да, нямах връзка с този човек, аз така прецених, но не защото не искам. Ако той си беше изпълнил всичко, за което си говорихме в началото, всичко, което беше по договор, кажете ми, хора, кое едно 18 годишно, тогава ще бях на 17, момиче, на които й предлагат Холивуди, филми, пари, Франции, агенции, смисъл,
Кое момиче би отказало това? Щом на мен не са го дали, аз съм си тръгнала по мой път сама, както аз и знам, както мога да постигна върха. Така че искам да ви кажа, който каквото да ви говори, дори цяла България да ви хейтят, както хейтят мен. Знам, че имам хора, имам вас, които ме обичат, ме подкрепят, но със сигурност има хора, които си мислят, че съм най-лошите, най-гадните, че уронвам престижа на конкурса. Знаете, че не е така. Опитвам се да съм ви пример, опитвам се да работя за вас. Не се опитвам, работя за вас, подготвям супер яки неща за вас. Така че със сигурност всичко най-добро предстои. Животът първа започва, така че всичко е в единствено ваши ръце и хората, които наистина ви желаят добро, които искат да се развивате и които ви обичат. Аз вярвам и знам, че вие ме оценявате не само като Мис България, а като личност, като Елизабет. Вие ме гледате, ме взимате за пример като Елизабет и не само като Мис България, защото това не е най-голямото постижение в живота ми. Аз съм, както знаете, спортист, доказан спортист, така че всичко, което се случва с причина. Може би даже това, което се е случило е за добро, който знае, който не. Махнаха ми короната, отнеха ми я. Ще дадат на момичето, което взе второ място, но щом така са притеснили, значи това е съдбата на тази корона. Аз се продължавам. Аз се следвам мечтите, дали с нея, дали без нея. Оставям си Елизабет, вашата Елизабет, която обичате, гледате и подкрепяте, както аз обичам и подкрепям вас. С обич, вашата Мис България 2023 Елизабет Кравец. Но това, което искам да кажа, по принцип короната и титлата Мис България не може да бъде отнета по този начин. За да бъде отнета наистина, трябва да бъде доказано в съда. Ако наистина се докаже, че аз съм най-лошата, че аз не съм си свършила нещата, че не съм оправдала титлата, ако бъде доказано, единственото мое наказание ще са финансови санкции. Това е. В българското законодателство няма такова нещо на отнемане на титла. Това е първо и последно нещо, което искам да кажа.